не мога да повярвам, че 25-та година съществува такъв термин като да уволниш клиент. Това ми звучи като, знаеш какво, не ми се занимава с тебе, не ми се работи, отказвам твоята работа. Такова нещо при нас никога не се е случвало. Дискутираме важни промени с клиенти, докато не стане ясно каква е правилната посока. Опитваме се да вникнем винаги в това, което правят клиентите. Опитваме се да ги съветваме с това, което смятаме, че е най-правилно и винаги, независимо колко допълнителна работа е за нас, независимо дали ние влизаме в преразход по даден проект, държиме да се случи по най-правилния начин. Аз съм взискателен човек и бих се почувствал ужасно, ако някой ме уволни като клиент, само защото искам нещата да станат както трябва.